Здравейте хора, днес ще правим едно много интересно предизвикателство. Днес, примерно, ще паднем в Lost Lake и намираме някакъв чест и не го отваряме, а трябва да кажем, примерно, ще ми се падне Assault Rifle и ако ми се падне Assault Rifle, може да го взема. Ако примерно кажа помпа и ми се падне помпа, я вземам, ако не, няма да го взема. Мисля, че ще е интересно. Че има много хора. Затова мисля да падне тук на тези къщичка, защото има над 10 човека тук и... да кажа, че оръжите по земята мога да ги взимам, нали, ако има хора до мене. Иначе не мога да ги взимам, трябва да си отчест. Помпа. Есть помпа. Добре, за сега ще ползвам помпата, колкото да не ме убият. Не, отвори ми чест. Добре, ще използвам само помпата, колкото да не умра. Тези ги дропвам. Сега малко да потърся патрони за помпа. Оп, това човек ли не е човек? Тогава ще пофармя малко, защото ще ми трябват материали. Даже ми ще взема NPC-то. Отивам към него да го взема. Той ще ми е като приятел. Yes. Чакай, приятелко, чакай. Хоп, опа. Хоп, хоп, хоп. Така. Имаме си NPC вече. Ще спия Big Shield, за да съм хилнат. Тя дава патрони, перфект. За да съм шилднат на макс. Имам шоковивки, ако стане нещо. Yes, убил. Обаче трябва да намеря съндици. Ще взема катаната, защото тя е силна. Обаче, къде е чиста? Не знам къде е чиста. Взема малко патрони, защото е малко. Оп, тук чувам наблизо. Оп, ето. Казвам, че ще падне SMG. О, SMG. Леле. Вземам го бързо. Отивам да отварям други чести. Предполагам, че е на горника, не знам. Нямам идея къде. Чувам ги доста близо. Мисля, че този е тук. Да, казвам Assault Rifle. Леле. Пада ми си всичко нужно. Той ще изпусти убите ли е? Не, къде той ще изпусти? Тук е. Добре, да кажем, че ще ми спадне помпа. Не, аз се трябва. Нищо. Всъщност. Ето така. Опа. Продължаваме напред. Да убием някой човек. Ето тук. Мисля, че ще падне, аз се трябва. Не помпа. Значи. Нищо. В този чест, къде? Той е отдолу. Така, казвам, че ще се падне SMG. Оп, SMG. Хоп, взем го. Помпа. Не, аз се отрава. Опа. И помпа. Помпа! Yes. Малинчика ги познавам. Остават 50 човека с мене. Аз се отрефвам. Опа, това е помпа. Не! Тази помпа е много яка. Трябва да останеш с нещо отгана. Не. Добре. Мисля да взема това там. За да... Той е като лънчпад. Чакай, духче.
Хоп. Ю. Излитам. Оп. Откъде стреляш, ти, приятелю? Ела сега да те видя с тебе. Мале, между другото, банан беше много гаден, в смисъл, защото не знаеш къде му е главата, защото е прекалено дебел и голям и не можеш да разбереш. Дълго се убива лесно. Чест. Я да видим сега, примерно, помпа. Не, се отрепа. Той е отдолу някъде. Да. Аз се отрепа. Маска. Сега не знам дали ще мога да я взема. Защото не урежа май мобилите. Няма да я взема, защото ще кажа, че съм читнал. Няма. Така. Там има чест, няма смисъл да се връщам. Продължавам си напред. Патронки, такова. Боксче за патронки. Чест отгоре. Хоп. Помпа. Така, иска да кажа... много съм зле. Добре, тук ще кажа саутреф. Не. Леле. Хайде да продължавам напред. Към медальона. Да пробвам да го убия. Те се бият напред. Използвам си една чокоевка. И продължавам напред към хората да ги убия. Айде тук ще отворя честа. Той ще се му отвори. Не знаех. Добре. Така. Хоп. Аз се отрефа. What? Earth Sprite. Trade item. Shit. Ще ми даде помпа. Искам да ми даде помпа. Помпа! Дай ми помпа! Помпа! Еле... Добре, ще стрелни тази помпа. И ще кажа, че ще ми даде аса трефа. Не. Казваме, че сега не може да трейдам. Приятелю... Няма аса трефа. Нищо, поне е много хубава помпа. Тази помпа е много силна. И то е златна, всичкото отгоре. Супер. Много съм доволен от този печага там. Даже... Там трябва да си го скриншот на това, за да си го запомня. Хора се бият там някъде. Хоп. Отивам по-близо и по-близо към тях, чувам ги. Това е помпа, макар че аз имам похота, не ми трябва. Откъде се бият? Зипам го, Този го убих, yes. Оле. Ехе. Не. Yes, убил го. Не. Мале. Трябва да се хилна много бързо. Много хора идват. Бързо, бързо, бързо. Мале. Аз дали да не бягам.
О, добре. Почисти ги. Еле, митикални шотган. Добре, мисля да взема коронката. Ама аз имам... Не, изчезна. Фак. Не знаех, че така изчезва. Добре, ще се хилна. Ако не е друго. Ще хилна и него, мисля, че така хилваме него, така че това е полезно. Еле, още един човек. Ей, как бяга сам. Убей го. Yes. Този беше слаб. Мисля да вземам медкетите за всеки случай. Ако стане нещо напечено, да не умра. И аз колата мога ли да литна? Почти не литна. Дали да не е към острова? Айде ще отива към острова. Защото да убия боса. За да убия боса. Така. Брум, брум. Не ме хвана. Как трябва да хвана това течение, бе, хора? С това ли трябва да се стреля? Да. Никой не е бил бос, значи може би аз ще го убия. Само че къде е? Опето го. И аз захвана катаната. Той ще ме угари. Уби ме. Не, той ще ме уби. Нищо. Ами, добре, хора, мисля това и да е за видеото. Ако ви е харесало видеото, може да се абонирате, да ударите лайка. От мен, чао и весели празници и весело посрещане на новата година. Чао!